Отгатване и изпяване на интервали. Чуй първия пример. Изпей. Сега заедно. На, на. Това е квинта. Браво. Следващия пример. Изпей. Браво, това е терца. На, на. Напред. Изпей. Браво, това е секста. На, на. Следващия пример. Изпей. Браво, това е септима. Браво, това е октава. На, на. Ако намираш видеото за полезно, ще се радвам да ми сложиш палче нагоре. Чао и до другия урок!